конференцията Станко Йовчев, Лозар Стойчев, Андрей Атанасов, административният директор на Сунов и треньорът Александър Станков. Даваме думата първо на Атанас Озунов да каже няколко неща, след това треньорът Стафо Станков. Ще дадем думата и на новите попълнения, ще имате и вие възможност да задавате въпроси. Господин Озунов, заповядайте. Добър ден и добре дошли. На моето место трябваше да е господин Борев, но отсъства, така че ще взема неговите функции, да представя 3 от новите попълнения, да се надяваме, че след това малко преди контрола, ще имаме и 4-то, ще ви кажа кой е той, все още е починяване на него. Първо, добре дошъл и пожелавам му едно голямо бъдеще, един прогрес на Божидар Стойчев, вратар, роден през 1991 година, председател на ТСК за качествата, след като свърши аз ще говоря с нашите треньора. Заповядай и давам думата на господин Станков. Сега първо искам да им честитя на момчета, да ги поздравя. Не го виждате вече. Само няколко думи, няма да говоря за всеки един по-отделно. Така много внимателно сме преценили качеството на всеки един по-отделно и аз съм убеден, че тези хора ще помогнат на Локомотив. И тримата са млади хора, има перспектива в тях и убеден съм, че това може би ще е така бъдещето на Локомотив. Както виждате, наред с опитните футболисти, които имаме в отбора, се привличат и млади футболисти, за да може, както го казах аз в едно мое интервю, никъде където съм работил, не съм оставил подсоб след себе си. Винаги има някаква основа, някаква база, така че се надявам тези млади момчета да помогнат много на нашия отбор. Това е което има да кажа. Благодаря ви. Сега заповядайте за въпроси. Аз от самото начало на полусезона тези 4 точки едно да стигнем от вече опустители за активите в тяжното мисля за по-високи цели, евентуално се борите за Европа. Добре, аз уважавам вашия въпрос, но въпреки всичко сме се събрали да представяме хора футболисти. За две думи ще ви отговоря. Умерени сме. 2 хубави мача на нашия отбор. Добре е да съм отсъствие, но абсолютно на този етап не може да се говори за някакви класирания, за някакви така дългосрочни. На специалист към Локомотив, да ме, че да работя с такива опитни състезатели и мога само единствено да попивам такива футболисти, да давам Господинов и се надявам да вървя напред по стъпките им и след време да заиграват за Локомотив с тази публика. Аз вече съм доволен от преминаването на Локомотив. Надявам се да работим правилно с добър треньор, доказва се в България. И целите на отбора за мен лично трябва да се 4. Колеги, въпроси към някои от тези попълнения?